Отново искам да ви поздравя в името на нашия Господ Исус Христос. Православните се поздравяват 40 дена. Христос е възкресе. Ние сме православни, нали? Защото правилно славим Господа. Умишлено ни да съобщих онези, които днес сме тук заедно, нали, така на всяка конференция, на всяко събиране. Пастор или кой си тук, пастор или кой си своята църква е тук, слава на Господа, всички приканскаме. Те идват още. Добре дошли на онези, които сега дойдоха. Може ли да се опознаваме повече през почивката на обяд, но най-важното е да прекараме време заедно с него. Така че аз приветствам това, което Ирон казва снощи. Ние обикновено като събираме да се видим. Напираме се да си поприказваме така някак се особено да бъдем заедно. Днеска няма да мога да видя много хора. Няма да мога да им обърна внимание. Вие най-вероятно няма да се видите с всички, които искате да се видите, както си искате. Срещнете се утре или други ден. Вървете се на гости. Днес е нека да сме с нашия Господ Исус Христос. Амин. Така че, Ром, готов ли си? Заповядай. Well, hallelujah. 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 We got some new folks here today. Имаме нови хора днес между нас. We're glad that you're here. Радваме се, че успяхте да дойдете. And we got a lot of scriptures to cover. Днес ще говорим с много стихове от писанията. So I trust that you brought your Bibles and a notepad. Затова се надявам всички да сте си донесли библиите и бележници. In a seminar such as this, защото на семинари като този, where we don't have time to go in all the details, нямаме достатъчно време да минем през всички подробности. I'm going to try to give you enough information. Аз ще се опитам да ви дам колкото се може повече информация. That you can take it and go study it out for yourself. И стиховете, за да може вие като си отидете вкъщи да продължите да ги изучавате. That's what you should do anyway. Защото така или иначе това трябва всички да правим. Because you're students of the Word of God. Тъй като всички ние сме ученици на Божието Слово. And you have to know the Word to serve Jesus. Ако искате да служите на Исус, вие трябва да познавате Неговото Слово. To serve Him in victory. За да може да му служите в победа. As I said to you at the beginning last night, както ви казах вчера вечерта, the world is looking for people to act and talk like Jesus. Целият свят, цялото творение очаква да види хора, които говорят и действат като Исус. They're looking for something real. Светът чака да види нещо истинско. The world is tired of religion. Защото се е уморил от религия. It has nothing to offer. Религията няма какво да предложи. But Jesus did not come to establish a religion. Исус обаче не дойде за да установи религия. He came to establish a kingdom. Той дойде за да установи царство. And so this morning I want to talk to you about the kingdom of God. И тази сутрин ще говорим за Божието царство. Too many people are waiting until we get to heaven to enjoy the things of God. Много хора чакат да отидат някой ден на небето, за да влязат в царството. But God's entire purpose from the beginning was to establish His kingdom in the earth. Но Божията вечна цел още от началото беше да установи своето царство на земята. And for us to live as if we were already in heaven. И ние хората да живеем така, сякаш вече сме на небето. To enjoy heaven on the earth. И да се наслаждаваме на небето тук, на земята. I want to begin with a scripture out of the book of Daniel. Искам да започнем с един стих от Данаил. In chapter 2. Втора глава. And in verse 28. В 28 стих.
It says, but there's a God in heaven who reveals secrets. се казва, че има Господ на небесата, който разкрива тайни. And he has made known to King Nebuchadnezzar И той явява на цар Навуходоносор what will be in the latter days. онова, което ще стане в последните дни. That's the key. This dream had to do with what was coming in the latter days. Царят сънуваше един сън, който ще се сбъдне в последните дни. And in verse 44 he says, В 44 стих се казва: and in the days of these kings the God of heaven will set up a kingdom В дните на онези царе небесният Бог ще издигне царство, which shall never be destroyed. което никога няма да се разруши. And the kingdom shall be left to other people. It shall break in pieces and consume all these other kingdoms, and it will stand forever. И господството, над което няма да премине към други хора, но то ще струши и довърши всички тези царства, а само то ще пребъде до века. And so God sent Jesus to establish a kingdom. Бог изпрати Исус, за да установи царство. But too many people are living as if they're in the worldly kingdom. Много хора, християни, живеят обаче сякаш са в света. But you and I have been called to live in the kingdom of God. Но вие и аз сме призовани да живеем в Божието царство. For there to be a direct line between us and God. Трябва да има постоянна връзка между нас и Бог. And we should operate our lives as if we were already in heaven. И целият наш живот трябва да се организира така, сякаш ние сме в небето. But what the majority of the church talks about Но по-голямата част от църквите говорят is how bad things are. за това колко са лоши нещата, какви кризи се случват. As we begin this teaching, I want to ask you a question. Искам сега да ви задам един въпрос в началото на поучението. If you were already in heaven, Ако вие вече сте в небето, would you be concerned about not having enough? ще се притеснявате ли от някакъв недоимък, че нямате достатъчно нещо? Would you be concerned about sickness? Ще се притеснявате ли от някакви болести и болешки? Would you be concerned with all the problems in Ще the се world? тревожите ли за всички проблеми, които се случват в света? You wouldn't be. Едва ли. And so if we are to live in the kingdom of God, Добре, ако ние трябва да живеем в Божието царство сега, then why are we majoring our thoughts on this world situation? тогава защо насочваме толкова много мислите си върху това какво е положението в света? You see, what you have to understand is this. Има нещо важно, което трябва да разберете. Now, the world's economy is bad. В световната икономика нещата са зле. And in the natural, it looks like it's going to get worse. И в естественото изглежда сякаш ще се влошава още повече. But if we operate according to kingdom principles, Но ако ние живеем според принципите на Божието царство, we don't have to worry about the world's economy. ние не трябва изобщо да се притесняваме каква е икономиката или има ли криза изобщо. Because heaven's economy will never fail. Защото трябва да ви кажа, че икономиката на небето никога няма да се промени. But you have to begin to think like kingdom people. Но за това трябва да започнем да мислим като хора на царството. Why do the kingdom teaching? Защо говорим за Божието царство? First of all, because of what Jesus taught. На първо място, защото това е, което получаваше и сам Исус. Go to the book of Matthew chapter 3. Отворете си на Евангелие от Матей 3 глава. This was what John taught. This is what Jesus taught. За това говореше и проповядваше Йоан Кръстител и Исус. In Matthew chapter 3 and verse 2, В Матей 3 глава 2 стих. John the Baptist is teaching, and this is what he said. Йоан Кръстител проповядва и ето какво казва. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Покайте се, понеже наближи небесното царство. Look at chapter 4, verse 17. Вижте 4 глава 17 стих. This is what Jesus taught. Това е, което проповядва Исус.
From that time Jesus began to preach and say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. От тогава Исус започна да проповядва, като казваше: покайте се, защото наближи небесното царство. Our problem is we don't understand what the word repent means. Проблемът при нас е, че ние не разбираме какво означава думата покайте се. We limit the word repent to God, I'm sorry. Ние сме ограничили значението на тази дума до Боже, съжалявам. I'm a sinner, forgive me my sin. Аз съм грешник, прости ми греховете. But repent, the Greek word repent means much, much more. Но гръцката дума покаяние или покайвам се означава много повече от това. It actually means to think differently. Тя означава да започнеш да мислиш различно. To change one's heart and mind. Да се промени целият ти ум и цялото ти сърце. And so if we truly repent, така че ако ние наистина се покайваме, it's going to be a process. Това ще бъде един процес, през който минаваме. You see, there's a difference between salvation and conversion. Има разлика между спасение и преобразуване, промяна. Salvation is instant. Спасението е нещо, което става моментално, на мига. We get born again instantly. Ти се новораждаш за секунда. But the conversion process is ongoing. Но промяната става като процес. It's changing our minds from the way we thought in the world system. И това означава да промениш мисленето си от начина, по който си разсъждавал в света по-светски, to how we should think according to God's system. И да започнеш да мислиш според системата на Бог, според Неговото мислене. Paul put it this way in Romans chapter 12 verse 2. В Римляни 12:2 Павел го каза последния начин. Don't think like the world. Не дейте да мислите като този свят, But be transformed но преобразувайте се by the renewing of your mind. чрез обновяването на ума си. It takes a long process to renew your mind. Отнема доста дълго време. Това е процес да промениш ума си, мисленето си. I'll give you a personal example. Ще ви дам личен пример. Before I went into full-time ministry, I was in the banking business, I guess you would call it here. Преди да започна своето служение, аз бях управител на банка. I loaned money to farmers. И давах заеми на фермери. And I knew everything there was about finances in the natural. И в естественото разбирах абсолютно всичко, свързано с финансовата система и операции. If you couldn't prove on paper that you could pay me back, you didn't get money. И ако някой не можеше да дойде при мен и да ми докаже на хартия, че си заслужава да му дам заем, нищо не му давах. I knew how the world system worked where it came to finances. Бях много добре запознат как работи световната система относно финансите. But I didn't know how God's system worked in Обаче finances. нямах и представа за Божията система за финанси. But after I got baptized in the Holy Spirit, След като бях кръстен със Святия Дух and I began to study God's Word, и започнах да изучавам Божието Слово, I had to renew my mind трябваше тотално да си променя ума, to be able to personally operate according to God's system. за да мога лично да живея вече в тази нова Божия система. And God's system is if you don't plant seed, you can't reap a harvest. Бог ми каза, ако ти не посееш семе, няма да поженеш нищо. Let me say this to you. Нека да ви кажа. So many people will quote scriptures like Philippians 4:19. Толкова много хора цитират стихове като, например, Филипяни 4:19. My God shall supply all my need according to His riches and glory. Където Павел казва, моят Бог ще снабди всички ваши нужди от богатството си в слава. But that verse 19 only applies to you if you've done verse 15. Но този стих 19 може да важи за вас единствено ако сте изпълнили 15 стих. Paul said, because you've given, Където Павел казва, понеже вие дадохте, my God shall supply all your needs. моят Бог ще снабди всички ваши нужди. You see, but we want to take a scripture such as that, Но нас ни харесва да си вземем един такъв стих. never give any money, Никога нищо да не дадем на Бог, never tithe. да не даваме десятъци. Oh God, you said you supply my И needs. после бомбардираме небето. Господи, ти каза, че ще снабдиш всички мои нужди. He didn't have any seed to work with. Обаче Бог няма семе, с което да работи за тебе. That'd be like a farmer going out here Това е все едно
един селянин да си отиде в градината или на полето. He's got a big field, Огромно поле е пред него. but he never plants seed. Той нищо не е засял обаче. And all during the growing season, И идва вече, нали, сезона, когато трябва да расте. oh God, I thank you for harvest. И той отива на полето и казва: I'm Боже, going to have a благодаря great ти harvest. за моята реколта, за житото, ще бъде много голямо, знам. But come harvest time, Като дойде обаче време за жатва, he goes out to his field. селянин отива на полето He says, what happened? и казва: ма какво стана? I prayed. Нали се молих аз? I even thanked you, God. Дори благодарих на Бога. But there's no harvest. Няма никаква жетва. Because you never planted seed. Еми защото никога не си посял семе. Amen. Амин. I know it hurts when it's truth. Знам, че истината боли. But you got to learn to operate according to God's system. Но трябва да се научите да действате според Божите правила. And I'm living proof Аз съм живо доказателство, that if you do it God's way, че ако правите нещата по Божия начин, God will take care of you. Господ ще се погрижи за вас. We're here today because we've been doing this for 35 years. Ние сме тук днес, защото 35 години сме верни в това, което Бог казва. We've given and given and given and given and given. Ние сме давали, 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 давали. And God keeps giving back and giving back and giving back. И Бог продължава да ни връща, да ни връща, да ни връща, да ни връща. Amen. Амин. Let me tell you a real quick story. Нека да ви кажа едно бързо свидетелство. Last year, Миналата година I was in Jamaica бях в Ямайка, and teaching in Bible school. където получавах в библейското ни училище. And while I was teaching in Bible school one night, И докато една вечер проповядвам в училището, someone broke in and stole my laptop крадец влиза в нашия апартамент и ми открадва лаптопа and stole all my money. и всичките ми пари. So I came home and I just said, well, God, I forgive him. Аз се прибрах вкъщи и казах: Боже, прощавам на този човек. And I hadn't been home but probably a week. И сигурно около седмица съм си бил у дома. And I received a brand new laptop. И ми изпратиха, подариха ми чисто нов лаптоп. Better than the one that was stolen. Последен модел, много по-добър от този, който ми беше откраднат. Then I came to Bulgaria. И след това, следващия месец, аз дойдох в България. And I was preaching in one of the churches. Проповядвам в една църква. And after service, a man in the congregation walked up to me И след като свърши службата, един човек дойде при мен and said, God told me to give you this. и ми каза: Бог ми каза да ти дам това. I didn't think about it. I just stuck it in my pocket. И аз нямах време изобщо да поглеждам какво взех, каквото ми даде и си го сложих в джоба. We got back to the hotel Когато се прибрах в хотела, and I was telling Ellie казвам на Ели, that this man had given me this money. един човек ми даде някакви пари след службата. It was euro. В евро. And when we did the conversion, И тогава ние пресметнахме стойността в долари на тези евра. it was exactly the amount that had been stolen from me in И Jamaica. се получи точната сума, която ми беше открадната в Ямайка. God's system always works. Божията система е безотказна. See, you just from that one story, Само една случка ви казвам. you can't say, well, I live in a poor country. И вие може да отговорите: нашата страна е бедна. I'm just so poor. Ние сме така бедни. It was in this poor country that God replaced what was stolen from me. Да, но във вашата бедна страна Господ ми възстанови това, което беше откраднато от мен. God's not limited. Господ не е ограничен. He'll meet your needs. Той ще снабди вашите But we нужди. got to get our minds renewed. Но трябва да си обновите ума. We got to repent. Да се покаете. Change the way we think. Да промените начина си на мислене. And we can only do that by getting our minds renewed according to the Word of God. И единственият начин за това е да обновявате ума си според Божието Слово. Now the second part of that, he said the kingdom of God is at hand. Във втората част на проповедта си Исус казва: наближи небесното царство. It literally means has come near or has drawn near to you. Което буквално означава:
то дойде близко или беше доведено много близо до вас. Now John was preaching about Jesus, Йоан Кръстител проповядваше за Исус, and Jesus was talking about his kingdom. а Исус говореше за своето царство. And so when they were preaching the gospel of the kingdom, И те и двамата проповядваха Евангелието на царството. and I'm going to show you that's what Jesus preached. И ще ви докажа, че това е, което Исус He проповядваше. preached the gospel of the kingdom. Той проповядваше Евангелието на царството. And he was saying when you preach the gospel of the kingdom, И инструктираше учениците си, когато проповядвате Евангелието на it царството, has come near unto you. казвайте, то наближи. Look at Matthew Царството chapter наближи. 10. Вижте Матей 10 глава. And verse 1. В първи стих. And when he had called his 12 disciples to him, he gave them power over unclean spirits to cast them out, to heal all kinds of sickness and all kinds of disease. И като повика 12 си ученици, даде им власт над нечистите духове, да ги изгонват и да изцеляват всякаква болест и всякаква немощ. Look at verse 7 and 8. И погледнете 7 и 8 стих сега. As you go, preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out demons. Freely you have received, freely give. И когато отивате, проповядвайте така: небесното царство наближи, болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте. Даром сте приели, даром давайте. Now look at Luke chapter 10. Вижте сега и Лука 10 глава. In Matthew 10, which we just read, he was sending his 12 disciples out. Here in Luke chapter 10, he's sending 70 other people out. В Матей Исус изпрати 12 апостоли, а тук в 10 глава от Лука изпраща други 70 от своите ученици. And he tells them exactly the same thing. We won't read all these scriptures. И им казва същото нещо, няма да минаваме през всички стихове. But if you read the first 9 verses, Но може да си прочетете първите 9 стиха от 10 глава на Лука. it ends up with verse 9. And heal the sick there and say to them, the kingdom of God has come near you. И вижте само 9 стих. Изцелявайте болните и им казвайте: Божието царство е наближило до вас. Let me ask you a question. Нека да ви попитам. If the sick got healed because the kingdom just came near them, Ако болните се изцеляват, защото царството е дошло близо, what should happen to you when the kingdom has come to live in you? какво трябва да се случи сега, когато Божието царство е дошло и живее вътре във вас? You should be walking in divine life. Би трябвало да ходите в божествен живот. Shouldn't need healing. Не би трябвало да се нуждаете от изцеление, But we got to get our minds renewed. но трябва да си обновите ума. Amen? Амин! Now go to Luke chapter 4. Вижте сега Лука 4 глава. Lots of scriptures. Много стихове ви казах, че ще четем. For sake of time, we're not going to read all these verses, but put in your notes Няма да четем целият пасаж, но си запишете verses 31 through 44. от 31 до 44 стих. Here he's teaching and they're amazed at the authority with which he speaks. Тук Исус проповядва и всички се удивляват на властта, с която Той говори. Then Peter's mother-in-law gets healed, Защото тъщата на Петър е изцелена, and then many come to him and they get healed. много хора болни идват при Исус и Той ги изцелява. But here's the verse I want you to see. Искам обаче да видите следния стих. Verse 43. 43. And he said to them, I must preach the kingdom of God to the other cities also. Исус казва: и на други градове трябва да благовествам Божието So царство. that tells us he's preaching the kingdom of God. Ето това ни доказва отново, че Той проповядва Божието царство. And as a result, people are getting healed. И какъв е резултата? Хората се изцеляват. Go to Matthew chapter 4. Матей 4 глава. Verse 23. И 23 стих. Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the kingdom, gospel of the kingdom, and healing all sickness and all kinds of disease among the people. Тогава Исус ходеше из цяла Галилея и получаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството
като изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ между He людите. went preaching the gospel of the kingdom and people got healed. Той проповядваше благовестието на царството и хората се изцеляваха. Matthew chapter 9, verse 35. Матей 9 глава, 35 стих. And Jesus went about all the cities and the villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every disease among the people. Исус обикаляше всички градове и села, поучаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ. So everywhere Jesus went, he preached the gospel of the kingdom. Навсякъде, където Исус отидеше, проповядваше благовестието на царството. Now I want to show you what he has said to us. Искам сега да ви кажа какво ни заповяда Исус на нас. Matthew chapter 24, verse 14. 24 глава на Матей, 14 стих. They asked him the question, what shall be the signs of your coming? Защото учениците му го попитаха какъв ще бъде знака или знамението на твоето второ пришествие. And one of the things that must be done. И едно от нещата, които трябва да се случат. Let me just insert this here. Нека да го изясня. Some people say, well, you know, Jesus could come back tonight. Някои хора казват, че Исус може да дойде и тази нощ. No, he can't. Не може. Because of this verse. Поради този стих тук в And Матей 24. there's another verse. Има и друг стих. In Ephesians chapter 5, he said he's coming back for a glorious church. В Ефесяни 5 глава се казва, че Исус се връща за славна църква. The church ain't glorious yet. А църквата още не е славна. It's getting there quickly though. Много бързичко се придвижва натам. Just 2 years ago in Bulgaria, God spoke to me Преди 2 години в България Бог ми говори and said, tell the people to get ready. и ми каза, говори и кажи на хората да се подготвят, I'm coming soon. защото идвам скоро. But what does soon mean to Jesus? Какво означава скоро за Исус? See, when we say I'm coming soon, that means in the next day or two. Когато вие и аз кажем, идвам скоро при тебе, това означава след ден-два съм при теб. But Jesus has been gone over 2,000 years. Исус обаче се възнесе преди 2000 години. And even some of the epistles say he's coming soon. И дори някои от посланията на апостолите казват, той идва скоро. But I believe that Jesus is coming back in my lifetime. Аз лично имам вярата, че Господ Исус ще се върне по време на моя живот. Още ще съм тук. But we've got to do verse 14. Но за да стане това, трябва да изпълниме Матей 24:14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness. As a witness to all nations, and then the end will come. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по цялата вселена за свидетелство. За свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. I want you to notice something here. Искам да обърнете внимание на нещо. He didn't say go into all the world and preach religion. Исус не каза, обиколете целия свят и проповядайте религията, християнската. He didn't say we must preach our doctrines. Той не каза, проповядвайте вашите доктрини. He said go preach the gospel of the kingdom. Той каза, проповядвайте благовестието на царството. The gospel of the kingdom. Благовестието на царството. But notice he says as a witness. И той каза като свидетелство. What's the witness? Какво означава свидетелство? Signs following the word. Това означава, че чудеса и знамения ще следват това проповядване. People need to see a witness. Хората имат нужда от доказателство, от свидетелство. I remember T.L. Osborne sharing his testimony. Спомням си как T.L. Осборн споделяше своето свидетелство. He preached the gospel in, I don't know, 100 countries. Той сигурно е проповядвал в над 100 страни. Tremendous soul winner. Изключителен човек, евангелизатор. But he shared in one of the countries he was in, he said, I was just preaching the gospel. И той разказва как е бил в една страна и просто проповядвал Евангелието. And he said the Lord spoke to him and said, T.L., they're not listening to you. И Бог му проговори, му каза, T.L., никой не те слуша. They need a witness. Трябва им свидетелство, доказателство.
And so he called 10 blind people up on the stage. Така че той казал, имало 10 слепи в аудиторията, той казал, я да излезат тия 10 слепци при мен на платформата. And he said, if what I'm preaching is true, Тогава се обърнал към хората и казал, ако това, което ви проповядваме е истина, God will heal all 10 of these. Бог ще изцели всичките тези 10 слепци. He said the amazing thing was the preachers who were sitting on the platform with him, Удивителното било, че проповедника, който бил заедно с него на платформата, most of them wanted to run and hide. Всъщност проповедниците, като чули това, повечето поискали да се скрият някъде ужасени. Because they didn't believe God was going to heal all 10 of them. Защото те всъщност не вярвали, че Бог ще изцели 10-тимата слепци. But T.L. prayed and all 10 people were healed. Обаче Т.Л. Осборн се молил и всичките били абсолютно изцелени, напълно. And when that witness came to pass, И когато това свидетелство, това доказателство се случило, multitudes got saved огромно множество хора се спасили and accepted the preaching of the gospel. и приели проповядването на царството. My question is, ladies and gentlemen, where are the signs and wonders? Въпросът ми към вас е, дами и господа, къде са чудесата и знаменията, That's supposed to be following the believers. които би трябвало да следват всеки един вярващ? The problem is most believers are following signs and wonders. Проблемът е, че повечето вярващи следват чудесата и знаменията. They run all over the place. Тичат от тук, там. Oh, I heard this was happening over here. Чух се там има събрание, служба. And they go there. Отиват там. And oh, I heard this was happening here. Чух, че какво ще става, какво ще бъде там, и тичат на другото място. But we as believers, Ние като вярващи, като вярващи, you know what a believer does? Знаете ли какво значи вярващ? Believes. Той вярва. Това е човек, който вярва. Isn't that simple? Много просто. We just believe God. Човек, който просто вярва на Бог. And signs shall follow the believer. Чудесата трябва да следват вярващия. After he preaches the gospel. Ако и след като той проповядва Евангелието. And that means you can go to your next door neighbor. Това означава, че можете да идете до съседа And dismiss and share the good news. и да споделите добрата вест. Lay hands on the sick and they'll recover. Да положите ръце на всички болни в къщата и те да се изцелят. So we must be kingdom minded. Но за това трябва да имаме мислене на царството. The prayer that Jesus taught his disciples to pray. Молитвата, която Исус научи учениците си как да се молят. Now remember, this is old covenant. И това беше по времето на Стария Завет, още не беше установен новия. They were praying for things to change. Те трябваше да се молят нещо да се промени. And part of that prayer is this. И част от молитвата беше: Thy kingdom come. Да дойде Твоето царство. To earth. Но тук на земята. Let thy will be done. Твоята воля да бъде. In the earth. Тук на земята. Just like it is in heaven. Така както и на небето. And churches all over the world pray that almost every Sunday. Всички църкви знаят тази молитва и дори някъде всяка неделя се молят с нея, Отче наш, нали? And don't understand what they're saying. И изобщо не осъзнават какво изговарят с устата си. But I got news for you. Но аз имам новини за вас днес. The kingdom has already come to earth. Царството вече е дошло на земята. It came with Jesus. То дойде с Исус. And it had left. И не си е тръгнало. And when you accepted Jesus, когато ти приемеш Исус, you accepted the kingdom. Ти приемаш царството му. Because Luke chapter 17 Защото Лука 17 казва: says, don't look there or look there. Не дейте да търсите там или другаде. But the kingdom is in you. Защото царството е във вас. So the kingdom, everything that heaven has to offer, is in you. Така че всичко, което небето притежава, вече е депозирано във вас. But you got to get this renewed. Но трябва ето тук тази машинка да се преобразува. So you can pull out of the kingdom. За да може да извадите царството от вас. Whatever you need. И да вземете това, което ви е нужно от него. Remember, Jesus said, "My kingdom is not of this world." Спомнете си, че Исус каза: моето царство не е от този свят. We shouldn't live according to this world. Ние не би трябвало да живеем според принципите на света. Even where it comes to jobs. Дори що се отнася до работа, търсене на работа. And let's say because of the economy. Защото много пъти положението е трудно. A number of people are going to lose their job.
И много хора стават безработни. You don't have to be one of those people. Обаче ти и аз не се предполага да сме един от тези безработните. If you understand you are a kingdom person, Ако ти осъзнаваш, че си човек на Божието царство, you have favor with God and man, ти имаш Божието благоволение и също така и благоволението на хората. and you'll be chosen above someone else. И тебе ще те предпочитат пред всички други. Are you listening to me? Чувате ли ме какво ви казвам? But you see, most Christians, Но повечето християни, they're going to let people off. They're going to lose their jobs. те казват, започнаха съкращения, започнаха да уволняват хора. I guess I'll be one of those people. И така изглежда, че май мен ще ме уволнят. Well, you probably will be, Еми сигурно, ако мислиш така. because that's what you believe. Защото това е което вярваш, това ти е вярата. But if you believe you have favor with God and man, Но ако ти вярваш, че имаш Божието благоволение и благоволението на хората, you'll be the last one to lose your job. може да си последния, който ще остане в тази фирма, но ще имаш работа. You got to begin to speak what the kingdom says. Трябва да започнете да говорите това, което Божието царство казва за вас. If you need a job Ако имате нужда от работа and there's somebody hiring people, и някой човек търси да назначи работници, and maybe they only need one person, може би нужда само от един служител. but they're interviewing 10 people, Но на интервюто се явяват 10. and you're one of those 10. И вие сте един от тези 10. If you believe God, Ако вярвате на Бога, God can change everybody else's mind, Бог може да промени ума на хората. and you get the job. И ти ще си този, който ще получиш работата. But we've got to start thinking kingdom. Но трябва да започнем да мислим като царствени хора. When the economy first began to be bad, Когато започна икономическата криза, I had pastors calling me. започнаха да ми се обаждат пастори. Oh, things are bad in our church. О, как се влошиха нещата в нашата църква. I don't know what we're going to do. Не знам какво ще правим сега. Our income has gone down. Много ни намаляха приходите, даренията. They said, how much is yours gone down? А при вас как е? Какво става? I said, none. Аз казвам, нищо не се е променило при нас. It's gone up. Напротив, даже ни се увеличиха даренията. Because I'm kingdom. Защото аз живея в царството. And we've given. И ние сме верни в даване. Therefore, God makes sure we're taken care И of. за това Господ се грижи всичките ни нужди да са покрити. But you got to think kingdom. Но трябва да мислите като царството на You Бог. can't think negatively. Не може да бъдете негативни. You can't think like the world Не thinks. може да мислите като света. You got to do what God says. Трябва да правите това, което Бог казва. I said to you, the kingdom came with Jesus. Казах ви, че царството дойде с Исус. What he did, he caused the kingdom to come. Това, което Той направи, предизвика идването на Божието царство. In Mark chapter 9, verse 1, И в Марк 9 глава, 1 стих, Jesus said, there are those here who will not taste death until they see the kingdom of God come with power. се казва, има някои от тук стоящите, които няма да вкусят смърт, докато не видят Божието царство дошло в сила. When did that take place? Кога се е случило това? Acts chapter 2, В Деяния 2 глава, on the day of Pentecost, деня на Петдесятница, when the Holy Spirit came as a rushing mighty когато wind. Святия Дух дойде като мощен вятър. But you see, we've got to have revelation of this. Но трябва да получим откровение за това. Pearls, И Небесното царство прилича още на търговец, който търси хубави бисери. who when he had found one pearl of great price, went and sold all that he had and bought it. И когато намери един скъпоценен бисер, отива и продава всичко, което има и го And купува. I've heard all kinds of teaching on these scriptures. Чувал съм какви ли не поучения върху тези стихове. That Jesus was the pearl of great price. Че Исус е прекрасният бисер. You can't buy Jesus. Но ти не можеш да купиш Исус. So it couldn't be. Как може да стане това? What is it? Тогава какъв What е is this този hidden? бисер? What is this hidden treasure? Кое е това скрито съкровище в нивата What is този this pearl of скъпоценен great price? бисер? Кой е? That's worth more than anything. Който струва повече от всичко друго, по-скъпоценен е от всичко в света. When I was praying about this several years ago, Когато преди няколко години се молих и размишлявах в духа за това, the Lord said something to me. Господ ми показа нещо. He said, this pearl of great price, this hidden treasure, Той каза, това скрито съкровище, този скъпоценен бисер is wisdom е мъдростта. and how to operate in the kingdom of God. И мъдростта специално, която те учи как да живееш в
Божието царство. And then he gave me other scriptures to prove it. И за да ми го докаже, ми показа стих In Mark chapter 4. в Марк 4 глава. Here Jesus is teaching people by the seashore. Тук е притчата за сеяча, която казва Исус. And verse 1 it said there were a great multitude. И в 4 глава, първи стих се казва, че имаше много голямо множество там. And in verse 9 he said to them, let him who have ears to hear, let him hear. И Исус приключва, като казва в 9 стих, който има уши да слуша, нека слуша. You see, there are people sitting in churches all over the world. Имат хора, които си седят на църковните столчета по цял свят, They hear the message, чуват проповедта, but they don't hear it. обаче всъщност не го чуват. Oh, that was a good message, Pastor. Пасторе, добра проповед беше това. My people don't say that to me anymore. Моите хора в църквата вече не ми казват такива работи. Because they say, oh, that was such a good message, Pastor. Защото ако дойдат да ми кажат, много добро послание, пасторе. I said, oh, what did you learn? Аз ги питам веднага, така ли, какво научи ти? Tell me what it meant to you. Кажи ми какво означава това слово за теб How did лично. it change your life? Как промени твоя живот? Well, and that's the way a lot of church folks are. Повечето хора обаче в църквите са точно така. They hear it, but they don't hear it. Слушат, но не чуват. And Jesus said, let him who have ears to hear. А Исус казва, нека този, който има уши да слуша, да слуша. See, if you have ears to hear, Ако имате чуващи уши, what you're going to hear, you're going to begin to put it into practice. това означава, че всичко, което чувате, после ще го практикувате. But look at verse 10. Вижте 10 стих. But when he was alone, those around him with the 12 asked him about the parable. Когато остана сам, онези, които бяха около него с 12-те, го попитаха за притчата. Now remember that he was teaching a great multitude of folks. Спомнете си, Исус проповядаше на огромно множество. But most everyone had gone. Но като свърши, всички си отидаха. Except the 12 and some others. We don't know how many others. Освен 12-те апостоли и някои други, не знаем колко са били те. And here's what they said. И ето какво казаха тези хора, които останаха с Исус. Pastor, that was a good message. Пасторе, това беше много добра проповед. But I didn't quite understand what you were trying to say. Но не можах много добре да разбера какво имаше предвид. Could you explain it to us a little bit more? Можеш ли да ни обясниш малко повече? And listen to what Jesus said. И вижте отговора на Исус. Unto you. На вас. Was it not for everybody? Не беше ли притчата за всички? It was. Да. But only a few really wanted to know. Но само няколко души наистина искаха да знаят So what he is смисъла. saying, okay, to you who really wants to know. Това, което всъщност Исус казва е за вас, които наистина желаете да знаете. It is given to know the mystery of the kingdom. Ще ви се даде да познаете тайните на Божието царство. The mysteries of the kingdom. Тайните на Божието царство. Now, God's not trying to keep anything from us. Бог, разберете ме правилно, не се опитва да крие нещо от нас. But do you remember when Jesus said, don't cast your pearls before swine? Но спомняте ли си, когато Исус казва, не хвърляйте бисерици на свинете? Don't throw your revelation out to just anybody. Не дейте да хвърляте вашите откровения на който и да е. Because they're not ready to receive it. Защото те може би изобщо не желаят да ги чуят и да ги приемат. They may make fun of you. Може да започнат да ви се подиграват, Try to change your opinion. да започнат да спорят с вас, да ви променят мисленето. So that pearl that you find, Този бисер, който that hidden намерите, treasure, това скрито съкровище, share it only when God leads you to share it. го споделите само когато Господ ви позволи да го направите. There are things that have happened to me in the ministry. Има неща, които аз съм преживял в служение, I only share when I feel led of the Holy Ghost to share. които споделям единствено, когато Святия Дух специфично ме ръководи. Because they're so personal to me. Защото са толкова скъпи, лични за мен. And I don't want anybody to make light of these things. И искам всеки да ги гледа лековато. And so he said, unto you is given to know the mysteries. Исус им каза, на вас е дадено да познаете тайните на царството. God keeps some things and will reveal it only when you really want to know. Бог пази някои неща, които ще ни разкрие единствено, ако ние истински копнеем да ги познаем. But I believe you're here on this Saturday morning because you really want to know. И аз вярвам, че вие сте тук днес, защото действително искате да знаете. And God is revealing things.
И Бог ще започне да ви открива неща. And God will keep revealing things to И you ще продължава да ви открива неща. as you seek after Him. Когато го търсите Него, He will reveal Himself. Той ще ви открие себе си. Go over to Proverbs. Нека да отворим на книгата Притчи. Proverbs chapter 4. Притчи 4 глава. Very quickly, I'm just going to give you a couple other scriptures to confirm this. Много бързо ще ви дам още няколко стиха да потвърда, че това съкровище, този бисер е мъдростта. Verse 7. 7 стих, 4 глава, 7 стих. Wisdom is the principal thing. Главното е мъдрост. Therefore get wisdom. Затова придобивай мъдрост. In all you're getting, get understanding. И при всичко, което си придобил, добави разум. Exalt her. Издигни я. Who is her? Коя е тя? Wisdom. Мъдростта. Exalt wisdom and she will promote you. И тя ще те въздигне. She will bring you honor. Когато я прегърнеш. When you embrace wisdom, she will place on your head an ornament of grace. Ще ти докара слава и ще сложи на главата ти красив венец. A crown of glory will wisdom deliver to you. Ще ти даде славна корона. Hear my son, and receive my saying, and the years of your life will be many. Слушай, сине мой, и приеми думите ми, и годините на живота ти ще се умножат. How many of you want to live a long, prosperous life? Колко от вас искате да живее дълъг, успешен живот? This is how you do it. Ето как можете да He успеете. said in the psalm to the psalmist, with long life will I satisfy you and show you my salvation. В Псалми се казва, ще те наситя с дългодействие, ще ти покажа спасението, което върша. So it comes by wisdom. И всичко това се случва благодарение на мъдростта. Verse 11, I have taught you in the way of wisdom, I have led you in right paths. 11 стих. Наставлявал съм те в пътя на мъдростта и съм те водил по прави пътеки. When you walk, your steps will not be hindered, and when you run, you will not stumble. Когато ходиш, стъпките ти няма да бъдат стеснени и когато тичаш, няма да се спънеш. Take firm hold of instruction, do not let her go. Keep wisdom, for she is your life. Хвани се здраво за пулката и не дей да оставяш. Пази мъдростта, понеже тя е живота ти. Very quickly, chapter 2. Много бързичко вижте и във 2 глава. Just read the first 5 verses for time. Първите 5 стиха ще прочетем в 2 глава. Сине мой, ако приемеш думите ми и запазиш заповедите ми при себе си, така че да преклониш ухото си към мъдростта и да предадеш сърцето си на разума, ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, ако го потърсиш като сребро и го подириш като скрити съкровища, тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието за Бога. Notice when you seek for her as hidden treasure. Вижте, когато търсите като скрито съкровище мъдростта. And then again in chapter 3. И в 3 стих, в 3 глава отново виждаме. Read 13 through 18. 13 до 18 стих. Блажен е онзи човек, който е намерил мъдрост и човек, който е придобил разум, защото търговията с нея е по-износна от търговията с сребро и почалата от нея е по-скъпа от чисто злато. Тя е по-скъпа от безценни камъни и нищо, което би пожелал ти, не се сравнява с нея. Дългодействие е в десницата й, а в левицата й богатство и слава. Пътищата й са пътища приятни и всичките й пътеки мир. Тя е дърво на живот за тези, които я прегръщат и блажени са онези, които я държат. When we seek after God for revelation Когато ние търсим Господа за откровение of the Word of God, He delivers wisdom. върху Неговото Слово, Той ни дава мъдрост. And as a result of wisdom, all these promises belong to us. И в резултат от тази мъдрост ние осъзнаваме всички тези обещания, които принадлежат на нас. I want us to go back to the beginning, Genesis chapter 1. Искам да се върнем сега в самото начало, в Битие 1 глава. This was God's original plan. Това беше първоначалният план на Бог. In Genesis chapter 1 and verse 26, В 26 стих God said, "Let us make man in our image according to our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." Бог казва,
да създадем човека по наш образ, по наше подобие и нека да владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. Now notice God said, let them have dominion over everything, but not one another. Вижте, Бог каза, нека да имат власт или да управляват над всичко, което е по земята, но не и един над друг. But he said over all the earth. Бог им даде господство над земята, а не един над друг. And so God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female, he created them. И Бог създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Now ladies, Скъпи дами, according to the scripture, според писанията, spiritually speaking, говорейки духовно, you have the same authority as a man does. вие имате същата власт, както и мъжете. Over devils, Над over демоните, sickness, disease, над болестите, over all these things. над всичко. Male and female created he them. Мъж и жена ги създаде. He didn't create man Той не създаде мъжът and then create woman to step on. и след това жената... For him to step on her. Той не създаде мъжа и след това жената като една изтривалка, на която той да може да стъпи. It's quiet in here. Нещо се умълчахте пак. Ladies, you're important. Скъпи дами, вие сте скъпоценни и важни. I'm going to say it again. Отново ще го кажа това. Ladies, you're important. Скъпи жени, вие сте важни. Amen. Амин. You're not a lower class. Вие не сте втора класа хора. God doesn't have lower class people. Бог няма втора класа. Everybody's on the same class in the kingdom of God. При Него има само една класа, първа, и всички сме в нея. Verse 28. 28 стих. And then God blessed them. И Бог ги благослови. And God said to them, be fruitful and multiply. И Бог им каза, плодете се и се размножавайте. Fill the earth and subdue it. Напълнете земята и я завладейте. And have dominion. И управлявайте. Now, I want to take a little side journey here for just a second. Само за секунда ще направя едно отклонение. And I want to ask you how many people have prayed this prayer. И искам да ви попитам, колко хора сте чували да се молят така. Oh Lord, bless me. О, Боже, благослови ме! He can't. Бог не може да те благослови. What? Какво? Why can't he? Как така не може? Because he already has. Защото вече те е благословил. You're already blessed. Ти вече си благословен. Ephesians chapter 1 and verse 3 Ефесяни 1:3. said he has blessed you with all spiritual blessings in heavenly places. Той казва там, Павел, Бог вече ни благослови с всяко благословение в небесни места. Oh, but pastor, that means when we get to heaven. Ма това означава, че ще ги получим като отидем на небето. Why will you need blessed when you get to heaven? Защо са ти нужни благословенията, когато отидеш на небето? Won't need it then. Там няма да ти трябват. Need it now. Сега ти трябват в момента. But when God created, this is God's original plan, ladies and gentlemen. Но вижте първоначалния план на Бог при сътворението. And when God created man, the first thing he did Когато Бог създаде човека, първото, което направи след това, was bless them. беше да ги благослови. When you got saved, Когато ти се спасяваш, the first thing, първото нещо, you were blessed. благословен си. And what God has blessed, И това, което Господ е благословил, никой човек не може да прокълне. amen. Амин. You're blessed. Ти си благословен. Ти си благословен. Ти си благословен. Every day you ought to say, I'm blessed and highly favored. Всеки ден, като станеш, казвай, аз съм благословен и имам благоволение във високите места. Because you are. Защото това е истина. Amen. Амин. Stop playing. Lord bless me. Спри да се молиш, о, благослови ме, Боже. He can't do what he's already done. Той не може да направи нещо, което вече е направил. Свършено е. Well, we might as well ride this horse for a second. Stop praying, God heal me. Спри да се молиш и така, Боже, изцели ме. He already has.
Защото Той вече те е изцелил. By His stripes you were healed. Писано е, чрез Неговите рани вие бяхте изцелени. Минало време. And if I was, Ако аз вече съм бил изцелен, then I am. тогава сега в момента какъв съм? Съм изцелен. Well, what do I pray? Тогава как да се моля, ако имам някакви Thank you, симптоми? Father, for healing me. Благодаря ти, Господи, че ме изцели. Sickness, get off of my body. Болест, веднага напускай тялото ми. And then this is an entirely different teaching, but Това е абсолютно цяла нова проповед, но малко такова. there's a time to pray Има време, за което да се молиш, and there's a time to say. и време, в което да изговаряш. I don't pray to be healed. Аз не се моля да бъда изцелен. I speak to the sickness that's trying to come on my body Аз говоря на болестите, които се опитват да атакуват тялото ми. and run it out of the kingdom. Run it out of the kingdom. И ги изгонвам от царството. Off my body. Вън от моето тяло. You have no right. Те нямат право. My body is the temple of the Holy Ghost. Моето тяло е храм на Святия Дух. Bought with a price. То е изкупено с цена. Therefore, Satan, you have no right. За това Сатана няма никакви права над него. So go from me now, За това му заповядам да си тръгне. because I'm already healed. Защото вече съм изцелен. Amen. Амин. All right, let's get back. Сега се връщаме. Затваряме скобата. So mankind was created to have dominion. И така, човечеството беше сътворено за да господства. This is a kingdom. This was God's way of establishing a kingdom. Това беше начинът, по който Бог установи царството. The word kingdom comes from two words. Думата царство на английски е съставена от две думи. King and domain. Цар и управление. And where you are king, you're king over your domain. И ти си цар над своята област на управление. This is my domain. Това е моята област на управление. My home is my domain. Моят дом е моята сфера на господство. Where I live is my domain. Там, където аз живея, е мястото, където управлявам. Therefore, I'm king over my domain. Затова аз съм цар над моето място за управление. See, when we really begin to understand this, Когато започнем да разбираме това, you have more authority over your domain than I do. вие ще осъзнаете, че всеки един от нас притежава повече власт над своето място за управление, отколкото друг човек. Yes, now Jesus said, Да, Исус каза, lay hands on the sick and they'll recover. полагайте ръце на болни и те ще оздравяват. But where did he send us to do that? Но кога каза да правим това? Go into all the world Каза, отидете в света, отидете при неспасените and preach the gospel. и проповядвайте благовестието. Lay hands on the sick and И they'll там recover. полагайте ръце на болни и те ще се See, изцеляват. once you get the revelation Когато вие получите откровение, that I'm king over my domain, че всеки от вас е цар над своето си място на власт, nobody has higher authority than a king. тогава ще осъзнаете, че най-висшата власт всъщност е на царя, нали така? Няма по-висше от него. So if I'm king over my domain, Ако аз съм тук цар над моето място на управление, for you to speak to my body какъв смисъл има аз да идвам да му говоря на неговото тяло, does not exercise as much authority as if I speak to it. при положение, че тази власт е по-ниша? По-добре той да си говори на собственото тяло, защото е царя, най-висшата власт. Do you understand what I'm trying to Разбирате ли say? какво се опитвам да ви кажа? You got to understand you have authority. Трябва да разберете, че всеки един от вас има власт. You have authority. Ти имаш власт. You know, I go to so many countries Отивам в толкова много страни and so many churches, и виждам в много църкви and in some churches I find the pastors нещо, например пасторите wanting the people to depend upon them. са възпитали, така са обучили хората да са зависими от тях. Това е което пасторите искат. They don't teach the people to pray for themselves. Те не получават хората да се молят за себе си.
come and let pastor pray for you. Те са ги научили, елате пастора да се моли за вас. Well, there's a time for that. Да, има време и за това. But you need, pastors, listen to me. Teach your people to Но grow up. пастори, чуйте ме, обучавайте хората си да израснат духовно. I don't have time to pray for all of our people. Аз нямам време да се моля за всички хора в църквата. I don't want to pray for all of our И не people. искам да се моля за всички хора в църквата. I'd rather go find somebody who doesn't know anything and pray for them. Предпочитам да отида да намеря някой неспасен, който не знае нищо за Господа и не може да си помогне сам и за него да се моля. It's time we grow up Време е да пораснем and not need somebody else to pray for us, и да не разчитаме на някой друг да се моли за нас but постоянно. we go pray for others. Ние да сме тези, които отиваме и се молим за другите. That's why the Lord led me to do what we did last night. Именно за това Господ ме води да направя това, което направихме вчера вечерта, ако си For you спомняте. to pray for one another. Вие си се молихте един за друг, нали? And you saw it work. И видяхте, че имаше резултат, нали? It's time for the church to go out and win the Време world. е църквата да излезе навън и да спечели този свят. But the church is set indoors. Обаче църквата си седи вътре в сградата. Oh, woe is me. О, горко ми! Oh, poor old me. Колко ни е тежко! I can't do anything. Нищо не мога да направя. Grow